Царево, а всъщност днес отбелязваме 138 години от Съединението на Княжество България и Източна Румелия. Президентът Румен Радев ще посети Пловдив, където ще вземе участие в тържествената церемония по повод Съединението. В 20.30 часа на площад Съединение държавният глава ще участва в проверка Заря и ще приеме почетния строй. А малко по-късно ще произнесе и слово. Премиерът Николай Денков ще поднесе венец и ще се включи в честванията пред мавзолея Косница на княз Александър I Батенберг. Тържествената церемония ще се проведе на булевард Васил Левски в София от 11 часа, а точно в 12 пред президентството ще има и тържествена смяна на караула. Център на тържествата е Пловдив, където знамената в града бяха сменени с нови, а монументът на Съединението измит с шампуан. Как градът ще празнува днес, ще ни разкаже Илиян Велков. Здравейте, празниците са това всъщност, което ни обединява, както и трагедиите. Въпреки случващото се по Черноморието, тук ще има програма, която е посветена на 138-та годишнина от Съединението на Княжество България с Източна Румелия. Ние се намираме в историческия музей, където ще има специално събитие. Какво е то, разказва Стоян Иванов, директора на музея. Здравейте и честит празник! Намираме се в зала Времени изложби, в която ние сме подготвили малка изложба, която е свързана с дарителството, тъй като почти всички музеи в страната, основните им фондове се изграждат чрез дарения. А именно чрез даренията ние успяваме да съхраним паметта на голяма част от българското население. И това е една провокация към всички хора отново да даряват. Ние сега с вас се преместихме в голямата зала на Съединението. Какво е значението на тази зала за акта на Съединението и за историческия музей? Това е една емблематична зала, тъй като тя е проектирана от един италианецки архитект Пиетро Монтани, която за радост за нас тя не изпълнява функцията си на областно събрание, тъй като Съединението се случва през 1885 година, когато е завършено. Какво е значението за Пловдив на Съединението, тъй като отстъпва на София правото да бъде столица? Това е наистина огромна дата. Това е продължение на национално-освободителните борби на българския народ, защото участниците в дейците на Съединението, това са хората, които преживяват априлското въстание, участват в руско-турската освободителна война и когато стават известни решенията Билийския договор и разделя България на две части, това са хората, които по-късно ще организират Съединението на двете области, тъй като не може да не споменеме Захари Стоянов, който е двигател на тези събития, които се случат на 5 срещу 6 септември. Тук до нас са и хора, които ще участват в възстановката на събитията. Тази вечер в 12 ще има концерт на Биг Бенд, а тези представители на комитет Родолюбие, нали така, ще участват в възстановката на събитието на площад Централен от 18.30. Как се готвихте за събитията около Съединението на България? Честит празник. Подготовката преди всичко е чрез познаване на историята и това, което се е случило. И най-вече, че Съединението е акт на българския народ, който е без никаква подкрепа от външни сили и е постигнато чрез обединението на българите за каузата. Как протече подготовката при вас? Абсолютно по същия начин. Винаги се стараем да сме много близо до персонажите, да стараем се униформи, носи, да са абсолютно автентични и да сме като цяло емоцията е много голяма. Каква е вашата роля във възстановката? Здравейте! Ние честваме 138 години от Съединението на България. Моята роля е от румелийската милиция. Аз пазя конака и местната власт. А предизвикателство ли е да се изправите пред гостите на града и пловдивчани и да пресъздадете събитието от преди 138 години? Предизвикателство, интерес. Това е за нас вече като ежедневие. Ние толкова години организираме този празник, че той е като наш рожден ден. Всичко е празнично, всичко е много хубаво. А за вас какво означава Съединението на България? Съединението е нещо много значимо за нас. Как да го кажа? Той не може да се опише, това трябва да се почувства. Тук и най-малки участник в възстановката, нали така? Да. На колко сте години? На 11. Какво ви накара да участвате в пресъздаването на събитието и каква е вашата роля? Не мога да кажа точно.
Няма нищо, не се притеснявайте. Готова сте, с носия сте. Да. Изглеждате прекрасно. Един комплимент от нас. Тук има още представители на комитет Родолюбие. Каква ще бъде ваша роля за събитията? Моята роля за трета поредна година е Чардафон Велики, човекът, който взима властта от генерал-губернаторът. За вас съединението какво означава? Пловдив е центъра на тържествата. Много хора ви гледат в този момент в 18.30 на площада. Какво е усещането? Пукат пушки, преследавате събития? Усещането за мен лично е неповторимо. Най-малкото, защото това е един велик акт на нашата държава. Както казва колежката, не сме подкрепени от никой, а сме постигнали нашето съединение и то без проливане на капка кръв, което за това време е било, може би, прецедент. Благодаря ви. Успех пожелавам на възстановката. Може да ги видите на живо в 18.30 на площад Централен, а от 20:30 пред паметника на съединението е кулминацията на празника, тържествената заря проверка. Иран Велков, благодаря ти за това включване. Началото на идеала за съединението на България е поставено във Велико Търново, при това още през 1878 година. Каква е ролята на комитета Единство и кои видни българи са били част от него? Каним в студиото от разстояние професор Милко Палангурски, който е преподавател в Великотърновския университет. Здравейте! Здравейте! Как ще отбележите днес в Търново съединението? Ами има няколко празнични момента с полагане на венци пред култовия паметник на българските воинство, както наричаме Майка България, пред паметника на генерал Сава Муткуров. До вечерта, доколкото знам, ще си има традиционната звук и светлина. Така че в отношение към паметта протокола ще се функционира както всяка година. Надявам се и гражданството да почете празника. Разкажете, моля ви, накратко, колкото е възможно, за дейността на комитета Единство и за ролята на Велико Търново в съединението. Комитетите Единство в това отношение са първият опит за предотвратяване на разпокъсването на българската нация през лятото на 1878 година, когато в общи линии всички живи останали участници в българското революционно движение разбират, че ще се налага от тук нататък след Берлинския конгрес да се търсят начини за обединение и те създават именно тази комитетска мрежа по начина, по който те добре го разбират. Те знаят това, което са правили като революционери, знаят как функционира една подобна мрежа и за това след първия комитет Единство, той е създаден в края на август 1878 година в Търново, с фигури вътре като Стамболов, Георги Живков и много други български революционни дейци. Важно, че той е първата национална мрежа вече на свободна територия. Или с други думи, прехвърля се онова, което наричаме опита от революцията в модерното време, вече в освободена България, като основната ни скрита цел е да се търси повдигане на революционно движение в земите, които остават вън от страната след решенията на мирния договор, с главно посока македонските вилаети. Комитетите единствено на практика са в основата на Кресненско-Разложкото въстание и битките около Фишишоти Родопи до пролета на 1879, когато българския въпрос се прехвърля вече при формирането на учредителното народно събрание и изработването на Конституцията. Професор Палангурски, да. Вчера отворих едно ваше интервю. Извинявайте, че ви прекъснах за... Не, няма проблем. Вчера отворих едно ваше интервю от 3 март. Там ви задават въпроса, да, чувствате ли се горд днес, на 3 март, а ви отговаряте ни най-малко. Днес на 6 да. Септември ви задавам същия въпрос. Чувствате ли се горд днес? Естествено. 6 си, точно това исках да продължа като мисъл. 6 септември и 22 септември са онези два български акта, направени с исторически и културен опит, който е от Възраждането. Създават се нужните комитети, създава се обстановка в обществото за направеното, за извършването на тези актове.
Включват се всички национални институции от двете страни на Балкана, що се отнася до 6 септември. Включва се българската армия, включва се българската жандармерия в Източна Румелия, както я наричат по закон. Включва се българския варетел, парламент и, разбира се, отново създадените комитети, начало с онези революционни дейци. 6 септември има ли място в този разговор той да е националния ни празник? Защото сега дебата, е между 3 март и 24 май. Значи, не само 6 септември, 22 септември са по закон официални празници. Нашите политици не могат да прощат конституцията. Да, ние в българската конституция няма понятието национален празник. Има официални празници. Да вземат да прочитат конституцията и най-после да я приведат в действие в българския празничен календар. Добре. Това така наречен национален празник е измислица на последния Живковски парламент, която е взета като решение преди извърш новата конституция. Новата конституция има официални празници. И българските официални празници, дали ще има национален, това вече е въпрос на закон и конституционно решение. Да, те така искат да променят, конституцията, да въведат национален празник, знаете, и спора е кога да бъде датата. Да, и именно, тъй като в момента на практика 3 март няма тази юридическа стойност, вече е въпрос на дебат. Може да се сложат всички важни дати на масата в крайна сметка. Да, точно това имам предмет и аз съм един от инициаторите на тази дискусия. Много години насам. Така че това не е ни свързано нито сега с политическата обстановка, нито с движението на щата. В крайна сметка, нито една европейска държава не празнува своя васалитет. Нито една балканска държава, да применим към нашата територия, която е излязла от Османската империя, не празнува своя васалитет. Празнуват си хората началото на революциите, както в Гърция и Сърбия, празнуват си обединението, както Румъния, независимостта, както Молдова. Единствената държава, освен ние и Централно-Африканската република, е другата, които празнуват един чужд договор, в който сме получили някакъв вид васалитет. Професор Пългурски, благодаря ви. Благодаря ви. Мисля, че вашето мнение беше така ценно в общия дебат, който се заформя и който ще продължава да...